Здравейте, драги мили хора, отивам до PV Box. Аз съм Ники 123. Днес ще отваряме честове на Clash Royale. What? Но започнем с тази битка. Не знам как започна. И да ме бият. Ще излезем от Clash Royale и като ме бият, ще загубя кофи, но добре, поне, но please, ама аз нищо не начиснах. И бият ме, ко бихте малко. И не честно на Clash Royale, минус 14, майко. Но, имам, аз съм на втора арена, имам Open Chest. Легендари. Нямам легендарка. То никога не имам малко. Така, то се чест. Иди. И... Yes! Нова карта. Друга. Вот это. Има батали? О, фа! Отказ. Имам нова карта! Конго. О, да. Чет, спасибо, апдейт. Може да ми кажете, ама само че му забравих името как се наричаше. Уж питам да ми взимате казало съм лява сега преди да е такъв чист. Ми трябва... А не, толкова са ми... толкова да има. Че... Да. Значи... Падна ми са много яко нещо. Което много исках. Ай се взе. Не е смисъл. По-точно не исках това. Но и то става. Това ще бъде от мен и... Уау!